Уред! Дай го, Назаре! Рибата в багажника ли? Колко отра? Колко отра? Имам насилно гьол такъв за риба. За жива риба. Каракулата, дай му я. После да изим. Да, не, бащата не свалява минко, викам, баща и си гаса и сама. Което и жул, взимай. Даже и жул, умрял, взимай там. Няма затвори, ба. Тапай, те го прекара, както аз го прекарах. Аз тръгна да го правя, ама баш Киро. Мислиш, че са куче, бе. Не, 2-1 такава не го скъса.